Какво правиш? Какво прави? Не знае, че много обичам да работя и този път се опитвам да направя соларизация на оранжерията. Какво значи това соларизация? Соларизация, нали, всички сме гледали публикациите на Бад Васко и той е обяснил доста добре. Аз няма да обяснявам, защото там се вижда доста нагледно как ги прави. И аз искам да направя соларизация на моята оранжерийка. Нали, най-напред съм вкарал трактора, изора доста солидно, след това с фрезата минах, наредих капковото и като Бад Васко нямам цели такива дилки да покрия наведнъж, слагал съм парчета и така нататък. И нали, най-важните неща е да е покрито навсякъде максимално добре. Кавички оставям, защото винаги не мога да се покрие максимално добре. Прозорци, врати, всичко, което има, трябва да бъде максимално затворено. И така, не по-малко, 15-20 дни, да видим какъв ще е ефекта от тази така наречена соларизация на почвата. Да видим дали ще уви нематодата, защото при мен вече е доста, бих казал така, сериозна. Да видим как ще се справим за напред. Довиждане, Кене.